Слава ви, сините Бог, на земята мир, между човеците благоволение. Възлюбени в Господа, че дава на святата ни църква, отново Рождество Христово, и изтрепет посрещаме нечуваната вест за въплъщението на Божият Син. Изпълнява се Божието обещание, изпълняват се и древните пророчества, и на целия свят засиява неугасимата светлина на Рождеството. Твоето Рождество, Христе Боже наш, озари света със светлината на познанието. Така пее църквата всяка година в тези наистина светли дни, славословейки великата Божия милост и благодарейки на Бога за Неговата жертвена любов към цялото творение. Защото, както свидетелства и Божественият евангелист, Бог толкова обикна света, че отдаде Своя единороден Син, да всякой, който вярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. И защото това е което ни носи таинството на благовъплъщението, възможността да имаме живот и да го имаме в изобилие. Да бъдем синове и дъщери не само човешки, но и Божии, и дори да се наречем богове по благодат. Свестта за този вечен живот и за новият завет на Бога с човечеството посрещаме и ние днес раждащия се благоблагонец, като отново и отново се преживяваме радостта на витлеемските пастири и подобно на мъдреците, духом се отправяме на поклонение към великото Божие чудо и благодарим на Всеподателя за всички дарове, с които Той ни е дарил и ни дарява, но най-вече за това, че сам Той със Своето въплъщение откри за нас дверите на Божието Царство и на вечния живот. С тази вяра и с тази непомрачена надежда днес възпяваме дивният Божий промисъл и въздигаме сърцата си нагоре в още по-гореща молитва за мир и добра воля сред човеците. И най-вече за онези, които са в беда и в нужда, в болка и страдание, да ги укрепи Господ Бог, а всички нас да помилва поради своето човеколюбие, да даде мир и благоволение на нашата родна българска православна църква, като я пази от раздори и човешки страсти, да винаги да престои тя пред Него, славна църква, света и непорочна. Брати и сестри, нека използваме тези най-светли рождественски дни не само за да укрепим още повече вярата си в Бога и в Неговият благ промисъл, но и за изява на нашата действена любов към нашите страдащи ближни. Да отделим от нашето време и внимание или от нашите материални блага, всеки според своите възможности, за да зарадваме някой, който е в нужда, който живее лишен от дом или зала хляб, от здраве или обикновено човешко внимание. Така ще покажем и ще докажем не само на думи, но и на дело, че сме наистина Христови ученици и ще изпълним добре законът Христов. Отечески се обръщаме към всички вас, клир, мирени, народната ни българска православна църква, в родината и далеч от нея, с архипаскирски благослов и топли благопожелания за бодрост на духа, за здраве, благоденствие, единство и успех на българският народ във всяко добро дело и начинание. Благодатта и мирът на родилият се днес благомагнец и обещанието в Светия Дух да бъдат всички нас. Амин. Честито Рождество Христово, брати и сестри, за много години. Амин.